Ако под седалките ви се крие такова бедствие с ужасна миризма, вижте как го превърнахме от това в това. Първо започнахме отвън. След измиване на автомобила нанасяме Glossify покритие на Cleantel, което добавя дълбок гланц и заличава леките дръскотини. След това влизаме вътре. След разчистване на боклуците сваляме седалките и калъфите им, за да видим истинския шок. Светъл салон с много петна и неприятна миризма. Започваме с мокета. Напръскваме с Dual Clean, за да навлажним влакната и да изкараме боклука по-лесно. После идва ред на седалките. In-Cleaner, четка за всяко местенце, пара за дезинфекция и премахване на миризми и накрая екстрактор, който изсмуква всичко. Същият процес повтаряме и за мокета, откъдето излязоха доста упорити петна и неприятна миризма. След като всичко е изсъхнало, сглобяваме интериора. Таблото и корите минаваме с Dual Clean, а кожените повърхности с Smooth Leather Cleaner за естествен матов финиш. И за финал освежаваме цялата кола с брутален ароматизатор на Detailing Brothers. 20 часа по-късно салонът е чист, свеж и мирише на ново. От това до това.